Здравейте, аз съм Ексбери 1, 2, 3. Днес ще играем Майнкрафт. Имам ферма с пшеница. Покупах се малко. Имам нов скин. Имам бутушки и мина, която е много дълга. И чак до там. И малко ще купая. Имам нова къща. Така. Нямам кейка. Ще направя. Оп. Така, извинете ме, ама трябва да спра за малко. Така, сега ще покупаем. Този къп ще е само 10 минути. И всеки път става така. Съжалявам. Това трябваше да го махна отгоре. Но няма нищо. Така, създаме си. Мината ми е много голяма. И сега ще купаем, защото няма какво да правя. Този клип ще го кача утре или днес. Супер. Чакай. О, диаманти! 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 О, боже! О, диаманти! Хора! О, боже! Диаманти! Диаманти! Хора! Диаманти! О, боже! Диаманти! О! Той се качи. Не. Тя бързо си прави киката. Хора, ще паузна докато сега направя. И убия диаманти. Така, хора, върнах се, направих си киката и нека да убием диамантите. О, колко са много. О, още диаманти. Ох, това беше. Супер, 9 диаманта. Тук може да се направя всички работи. И сега нека да убием. Само трябва да се измъкна. Да убием Арана и ще спирам този клип. Защото е страх падени филми, както всички други. Така. О, супер! Вижте какво се намерихме. Добре. Така, сега ще убием Арана и ще спра този клип, но ще има продължение и обещавам да ви по-дълго. Така, нека да си купим. Тук има още. Помислях, че пак има диаманти. За първи път диаманти, дами и господа. За първи път виждам диаманти. За първи няма. О, боже! Не мога да повярвам. 9 диаманта. Това е хубаво. И то доста хубаво. Така. Този кол ще го вземем после. Даже се намерихме мина вече. Ако искате повече клипове на Майнкрафт, напишете в коментарите, но следващия клип ще е на Srita.io. На мен да геймайте, ви ми казвате, че ще ме предизвика, ама не знам. Хора, пак ще паузна и докато се върна в къщата ми. Така, хора, сега ще изпечам Арана и ще спра този клип. Следващия ще е 10 минути, ако не филми, разбира се. Сега ще си направим диамантини работи. Ще си направя честплейт. Готово. Да. Аз ще се убия напосле. Само да видя колко. 4. Плюс още 6. Така, 10. Надявам се този клип да ви е харесал. Лайк, абонат и скоро.